В апдейт, ние сме на метрото. За първи път. И ето ни. Не се виждам, да. За първи път, ето те, показвам. За първи път сме на метрото. Предполагам ви не, ама да. И отиваме на зоопарка. И така се прекарахме в зоопарк. Взяхме много представители на флората и на фауна. Фламингота, червена китайска мечка, делфини, сурикати. И в този момент Ани срещна своята сродна душа.